Част от работещите в телевизия BIT за пореден път се събраха да търсят забавените си с месеци възнаграждения. От повече от месец те нямат и достъп до работните си места. Сега обаче ни дължат едни заплати за месеците юли и август, които не са платени, а бяха обещани до края на септември. Специално заплатата за юли беше обещана до края на септември. До ден днешен обаче няма никакви пари в нашите сметки, нямаме информация кога това ще стане, кога ще си получим парите и ще ги получим ли изобщо. Достъпът ни до телевизията е ограничен заради технически проблем, поне така ни беше обяснено, и ние нямаме достъп до работните си места. На мен телевизията не ми дължи абсолютно нищо, когато всъщност аз напуснах от тук. Всички задължения спрямо мен са били изплатени, но има страшно много хора, страшно мои приятели всъщност, които продължиха да работят тук в продължение на месеци, без да получат това, което им се дължи. На практика аз идвам не просто да подкрепя колеги, а да подкрепя приятели. Знам, че много от тях имат финансови неудачи, затруднения, едни изплащат кредити, други се грижат за семейства, да не говорим, че трети дават пари за лекарства, и в крайна сметка хората трябва да получат поне това, което им се дължи. Ако не, ясна перспектива какво ще случва с тази телевизия. Журналистите от BIT са сезирали инспекцията по труда, която е направила проверка по случая и е издала предписание забавените възнаграждения да се изплатят. Те обаче питат: кой дава милиони за да си купи телевизия и след това няма няколко стотици хиляди лева да плати заплатите на служителите си? Кой купува нещо, за да го затвори? Кой и защо? Това са въпросите. След протеста на журналистите стана ясно, че са получили обаждане, че заплатите започвали да се изплащат хронологично. Не се знаело кога точно ще се случи това, но щяло да бъде скоро. Поручвала се и възможност дали да не се обяви дружеството в несъстоятелност.